Даваш ли на детето си да пие натурален сок? Ето е истината за тях. Замислете ли се какво правят тези съставки с черния дроб на едно дете? Натурален сок от портокали, откъснати преди 3 години. Пастеризиран, филтриран, складиран в резервоари, смесен с захар, отцветители и ароматизатори. И после налят в кутия с етикет 100% натурален. Учим ги да пият захар вместо вода, да търсят сладко вместо истинска храна. И така от малки стават зависими от нещо, което е толкова достъпно и коварно. Затлъстяването вече е детска болест, а диабет тип 2 се среща при все повече деца, а родителите продължават да вярват на етикета, защото пише натурален. Ако искаш да дадеш нещо истинско на детето си, дай му вода, дай му плодове, дай му пример, защото всичко достанало е една заблуда, която има тежка цена.